317 моторни резачки, китайско производство, имитация на известна немска марка, ще бъдат унищожени в склад на митница Русе. Мететата са задържани при проверка на автомобили с румънска регистрация на Дунав мост и КПП Силистра през 2008 година и са съхранявани в митнически складове до окончателното произнасяне на съда за това каква ще бъде съдбата им. 67 от резачките, намиращи се в русински митнически склад, вчера бяха транспортирани до Силистра, където се намират и останалите. Унищожаването на мететата ще бъде извършено под контрола на служители от митница Русе и представител на маркопритежателя за България, който поема и всички разходи по унищожението.